Този мъркуч не влиза! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Подготвил съм ви едно наистина доста интересно ниво, така че се надявам да ви хареса. А вие, ако желаете още на играта, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Тази вечер съм наживо в 20.00 в стрим канала, където сме на съд с Лоренцо, за да си вземем шлагена обратно. Дали ще успеем, елате и гледайте. Линк към него ще откриете долу в описанието или в пиннатия коментар. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Монстре? Не. Какво става тука? Нищо. Майко мила! Не чипай конструкцията ми. Мога ли да питам това даже откъде го намери? О, не питай. Днес съм харесал едно ниво, което се казва пиксели. Значи епилепсия? Какво общо има епилепсията с пикселите? Може ли да ме обясниш? Да, ще е хиперпикселирано и хиперярко. И ще е хипергадно за гледане. Така. И просто монстъра си търси нещо да каже. Що как да, да започнем? Откъде да знам, не би заредил. О, не. Не, Руби, куп, моля те. Брат, това е брутално, виж! Отваряме си нивото и влизаме буквално в играта! Ми да, помоги ми с кучето. Ето, ето, ето. Виж, това е, как се казваш играта? Донки, да, мемуната на... Да. Донки Конгли, наистина, как беше? Това трябва да го преминем и да влезем в чучката, дето е за... Шит. Не! Предсаках се. Аз ще го направя! Оп! Така! Супер Марио! Не! Чакай да прескоча. Да, аз ти го спрях малко. Гадно буренце. Разкарай се от тука. Давай, влизай насам. Тунеля на Супер Марио. Опаля. Тука май има повреда с играта обаче и трябва да я поправим. Виж, има и флопи дисково устройство. О, да. Я да видя само насам какво има. С това май ще трябва да се покатерим. А ще видим. Ма дай първо тук да ви... О, Васе, виж го това. Не забравих как се казва и него. Оф. Така се качих горе. Виж, има липсуш... тук има пиксел. Чакай да видя. Сварам ти този мъркуч. Как се качи, бе? Ох. Просто минах. Да, ясно. Ще го взема. А не, мъркуча кабел. Да, де. Малко си... Ела, аз мисля, че първо трябва тия да дете са от Тетриса да ги сгубим. Да, аз малко си спойлнах от трейлера на нивото и тези трябва да ги събираме. Само че, къде трябва да ги оставим е въпроса. Може да ги свържа по принцип в момента? Едва ли. Да, не може. Май трябва да ги оставим и тука и да ги издухаме. Я? Чакай да ги сложа всички. Ама нямаме ток! Да, трябва да си го набавим чрез уния кабели, но къде трябва да ги свържем? А, мисля, че в тези туби. Чакай. Абе, аз го спрях, бе. Той е имало. Васе? Чакай. Домъкни един кабел бързо. Йоп. Как се завря там? Докарай кабела просто. Добре, нося син. Опаля. Я го сложи в дупката бързо. Това няма да завърши добре. Сигурен ли си? Чакай. Айде, че не мога да стоя вътре безкрайно. Еми, опитвам се, то не влиза, стой малко. Еми, брат! Аре, еми, не влиза! Ма, то не е за тука, май. Значи, що не влиза. Странно. Чакай. Я, акуратиста това. Абе, ние трябва да изкараме топката отвътре, бе! Монстре, ела ми помогни! Чакай бе, почти влязах вътре. Вътре е Бернард! Трябва да го спасим! Виж ме. Спаси Бернард! Васе, ма то не можеше да се влезе, то не трябваше да влизам тук. Чакай, ще ти изкарам! Ма това не трябваше да съм тук! Давай, спаси го! Не мога да го спаса, не виждам героя си. Чакай. Аз не би трябвало да мога да влязам. Ето, назад! Назад бе! Не на там бе!
На твоя дясно! Да бе, да. Дупката, виждам, аз не трябва да съм вътре. Знам, излез, аз го изкарах. Чакай малко. Да, ама... видях, че го изкарам. Монстър е. Да разгледам, тук има ли някакви... Чао. Натисни бутона, моля. Натисни го. Веш, трябва... Ох! Ох! Добре, давай. Ето се чува пак ти звука. Айде, бе, Васе. Ето де, излизай. А, не мога. Айде, много съм дебил, не мога. Е, влез главата. Не, добре, чакай, пак трябва да видиш. Ето, помощ. Ето, ето, ето. А, добре, влязам. Оле, его малкия ми шок. Това как изглеждаш, защото нищо не виждах. Чакай, дай им как да пуснем тока. Абе, монстре, трябва да развием това с отверката, бе. Виж. Ау, верно. Давай. Ние сме го скипнали. Това сега не ми каза, че трябва наистина да го... Не, върти се, върти се, върти се, само като го допреш. А, да, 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 да. Добре, това излезе. Мале, това ниво уникално, а знаеш какво? Якото е, че от този създател намерих още 5 такива нива. Интересни. О, супер, супер. Опаля. Махна панела. Давай. Ето тук трябва да караме електричеството. Дай да го изкарам насам. Дърпай. Така, взимам червения кабел. Добре, стой. Да, по-нататък. Да, отивам да взема другия, че ние го закарахме в другата стая. Айде бе. Аха, добре, тук е червения. Идвам със син. Дискетата трябва ли ни? Да, май не. Добре, чакай. За сега не виждам. Карай го съседния. Да, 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 да. Карваме синьото. Оп. Ай влез да. Готово, това ще тракна. Оф, суках кабло и чакай малко. Е, нищо да е. Абе, какво правиш, човек? Опитвам се да взема синя. Така, теглиме го. Бах ти змията. Влез бе, човек. Каре кабел. Оп. Ай, тук има още едно лего. Трябва да го вземи него. Така. Добре, бутай вътре. Гледай, какво ги усукахме. Готово, готово, готово. Взимам това. И време е да литнем. А, какво стана? Опа. Чакай. Чакай, шо ме хвана. Чакай, чакай. А не е портал, това е ток. Не струва си, че ще е като портал. Пуши, как ще минем през това? Само... О, телепорта ме. Какво? Върнаме тук. Може би единия трябваше да е от другата страна, я изключи кабела. Нещо сме объркали, да, стой. Я дай да ги разменим. Чакай, ще направиш късно съединение. Чакай да мина от другата страна първо. Чакай. Чакай, минава, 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 минава. Давай. Да, трябва да съм от другата страна. Чакай да... Дойде ли тока? Дойде. Чакай, сега ще ти помогна да минеш. Изключвам да. Го. И две. Или пък изключвам ли го? Чинай! Не! Какво правиш са? А, затвора чакай. Съм! Добре, айде. Пускам бутона. Ама забравихме другото блокче! Стой, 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 стой! Я го спри! То къде отиде? Ние откъде паднахме? Аз го взех. Червеното ли? Да, дългото. Ай да, взех го и го вхвърлих вече. Добре, добре, айде нагоре тогава. Мале ушите ми. Ето тук трябва да го наредим. Добре, така. Зеленото вече го виждам. А ти го взе, добре. Чакай, аз ще сложа жълтото. Само ли ще пасне? Да, само ще пасне. Да, само ще пасне, разбира се. Така, това е най-дългото. Аре де. Да, и това го сложих. И сега синьо ни трябва, ето го синьото. Едно ли лаво обаче липсва? Липсва ни едно ли лаво. Странно. Някъде сме изтървали. Ама той така ще мога да се качи май. Дали сме го изтървали? Стой тази мишка да я пробвам. Аре де брат! Не мога да го сложа. Чакай. Стой бе човек! Аре. Чек, че искам да видя тази мишка дали не е тази мишка. Остави Бернард. Абе аз ще се върна да видя. Добре. Не мога да се върна. Няма връщане назад. Той така става. Готово, качих се. Ела да ми го подадеш. Идвам.
Що да не ставаме? Виж, от тука мога го спреш. Ето! Дай да се върнем! Чакай! Опала! Къде сме изтървали? Не знам. Само не ми казвай, че е било вътре в тази машина. Не. Машината нямаше нищо. Да, няма в машината. Чакай. Това се ще убия. А, ето го! Добре. Опа! Не се бяхме сетили да го проверим това. Абе аз го видях, обаче нямаше нищо и не знаех, че има дупка. Просто... А тока не е пуснат. Ко стан? Не знам, къде отиде това? Не знам, аз имам Бернард, ти слагай стълбата. Добре. Чакай. Айде бе. Чакай де. Абе не клати патенцето. По патен, това е плъх. Аре, така, хамстер. Патенце. За чувствителните. Не бе, човек. Падай, бе. Добре, айде пускам те да се качиш, мъчи се. Да, виждам. Мале, колко е гадно. С тия недъгави крака. Може ли? Оп, готово. Горе съм. Айде, така. Бернард. На свобода. Към втората да игра. Спода. Ще го сложа в... Чакай, чакай. Монетката трябва да пусна. А. С пълно спирани. А, какво? Чакай. Рубикова се пусна отново. Аре де! Сложи я монетата де! Е, сложи ги, тя излезе! Ще ти помогна с Бернард. Оп, готово! И сега? Нова игра? And the fuck? Натиси бутон! Оп! Да, да, ама какво да правим с този Рубикуб? А, чакай, виж, тук има стол! С зелено! А, еми! Това го нямаше преди малко! Чакай, трябва да ти подам Бернард! Добре, давай! А ти знаеш, че май трябва да го пустим него. Стой! Оп! Готов! Качи се са! Я го... Ама не, аз така няма да мога да ти го кача май. Аре бе, брат, качи! Печали, че пада, бе! Ама чакай, ти го премести! Я го бушкай направо. Не бе! Чакай! Не трябва да върнем туне, ама то мисля, че няма значение къде е. Ама, what? Е, сериозно ли трябва да се люшкам, за да се кача? Ние май изчупихме играта. Не сме я изчупили. Ма то няма дупка в него! Изчезна! Абе няма по принцип дупки в него. Остаре, ти ще го събориш от стола след малко! Кво правиш, няма, бе, брат? Ами ай качи се тогава! Да, ето качих се. Така, айде, идвам. Ето, нямаше проблеми никакви. Но ми е интересно, какво ще да стане, ако го бях съборил. Така, идвам. Добре. Има ли определени цветове? Къде остави Бернард? Бернард изчезна. Сигурно е паднал в някоя от дупките. Да, ето го Бернард. Тук е. Ето го Бернард, ето тук трябва да го мушнем. И донеси кабела, червения. Чакай, топките трябва ли да ги бутам? Донеси червения кабел само. Добре, после добре. Може би ще трябва да ги бутнеш и тях, ама не знам. После ще видим. Идвам! Еми да! Виж го Бернард, къде трябва да дойде. Добре, вкарвай го. Починай. Готово. Плюп! Е, мистер Бернард, отивам да дърпам другия кабел. Оп. Оп. Гледай как ще го муша. Стой, дай да направим падълка с кабелите преди да ги... Готово. Активираме. Аре бе, влез. А, вкарам го. Стой, не пипай, ще убия. Бе, не пипай, бе. Ето бе. Стой така, оп. Какво правиш? Така. Да те удари, ток да те удари. Би ли дошъл тук да дигнеш червения леко? Абе, аре, стига бе, тост пък. Дигни го, бе. Оле, бе. Ето. А, тъй. Стой сега. Оп, така. Дигни го още един път. Монстре, кабел няма да стигне. Дигни го, бе. Ето! Изкара другия. А, те добре, давай, вкараме ги майнато.
Не давай му края, давай. Той да мина отдолу де. Ама, какво прави са? Опитвам се да го оплета възможно най-много. Ще те закона. Добре, давай. Нищо не оплетахме накрая. Аре, не мога да го изправя! Аз ще го изправя. А, обаче. Аре, бе, влез. Влез, излез. А, ето, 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 ето. Това, което. Ето, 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 ето. Разгеле. И сега трябва да вкараме всички топки. Добре, вече знаем кои са цветовете и не знаем как да се качим. Чакай, чакай, я ги запомни! Стой малко. Васе, тук преди направя нещо. Оп! Браво! Васе! Сега трябва да рестартирам нивото заради тебе, нали знаеш? Не, глупо си говориш. И как ще умреш? Ето тук ще излезе на даже и Бернар, че си го взема. Не, няма да го взимаш! Ето всичко си е наред. Даже си светят нещата. Още по-лесно. Абе остави Бернард, бе! Бе, Бернард не е при мен! Почвам да хвърлям топки. А, ти как? Какво? Аз съм горе. А Бернард къде е? Долу. Не го държах като не телепортна, пък и да го държах не мислях, че ще стане. Добре, запомни ли цветовете? То светя, Василе. Аааа. Чинай, червената е готова. Така, аз карам жълтата, ето насам. Я. Та синята ли е тук? Синята е тук. Оп. Муконазал плюс. Така. Шинай в синьото. Брат, аз да му вкарам една топка, бе. Влезе. Отивам да вкарам сивата. Черна. Ми на мене ми е сиво това. Няма значение, тя си е черна по природа. Няма значение какъв цвят ти изглежда. Това в центъра не трябва ли... Да, не, там слизахме. Така... Къде е зелена това? Отляво, отляво. И вкарвам последната. Много ми е интересно какво ще се случи. Нищо. Буквално нищо. Да бе, да. Айде, пада ти се чувства. Ето на там виждам края. Имаме айде, още... Утре. Мале, някаква игра с Накс. Това изглежда интересно. Така, карвам и това. Давай надолу бързо! Гели го как, кара купчето. Как те блокнах. Айде вътре. Какво ще се случи? Ох, кръста ми. Така. Ами това, което ще се случи е едно огромно нищо. А, ей, тук трябва да влезе в тунела вече. Ма Бернард! Искам го. С Богом, Берни. Айде. Опа! Какво става тук? Трябва да рисуваме. Катеричка. Нагоре. А не забравяйте да лайкнете това видео. Ота да, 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 да. Стой. Добре, да правим... Не е трудно, то си личи къде. Да бе. Така, играли сме Build Battle, правили сме пиксел арт. А, то даже ти го и такова. Добре, давай, давай, то ти го отчита, виж. Няма да е трудно. Изпуснал си едно, защо не го взе? Защото карам насам. Ма то буквално... Монстра, какво оплеска? А, нищо без да искам, скочих на грешното, защото искам да съкратя пътя. Мислих си, че мога да го натисна обратно. Искам да го съкратя пътя. Значи, когато го мислим и... Рестартираш цялото, браво. Добре, хубаво е да знам. Брат, откъде да знам? Добре, че не го направи по-натам. Сега, това ли беше? Да. Моля ти се, внимавай. Едно, две, три. Едно. И там даже не го довърши. Бах ти животното си. Ще върнем, брат. Така. Още три напред. Едно, две. Така. Добре, почти сме готови. Идва по-интересната част. Тук диагонали имаме. Леле, за малко да падна върху грешното. Виждам. Тук е права линия. Ето така. И готово. Не! Монстър, как скачаш така рекадърно? Мале. Давай напред, давай напред. Аз ще ги нацъкам тия посените. Не скачай, влачи се. Аре бе! Бабаит! Еми така ходя, когато не искам да стъпа на грешно нещо. Добре. Да ще ходиш, така за мен. Много притеснително. Чай са, къде съм? Е, тия трите отзад трябва да ги цъкна. Аз ще ги цъкна. Добре, и тия тука напред. Да.
Давай. Оп, оп, оп. Готови сме. Качинг! Ето, отвори се там. Внимавай да не цъкнеш все пак. Да, затова хора като бабаит. А, добре. А, така. Ей! Хора, за това измъчено нещо, лайкче, знаете. Ега, ти измъченото нещо. Еми, ти го измъчи, да. Ай, влизай. То съм измъчил, аз ти го спрецака един път и аз един път. И единия път, да, леко кривно. Ай, мале, как се мият с таклата. О, три. Лодки. А, не, чакай, какви лодки. А, какво е това? Нямам никаква представа. Само виждам, че има някакви топки. Айде, който разбира от тая игра. Ааа! Кво е това, бе? Как се казва в коментарите. Това май змия. Това наистина са змии. Чакай малко. Да, трябва с тези змии да ядем определените топки. И трябва да ги не ядем. Да, в момента хванах синята. Защо ме респауна? Добре, мисля, че хванахме достатъчно. Добре, да. И да фъкъпнем, пак се остават деца ги изяд. Така трябва ги нахраним. Мале, това е много готино, човек! Изяждам две топки. Не, чакай, като допра стената тогава ме такова. Да, не трябва да допира стена. Аз я ползвам, за да рекурирам. А дали остават, дали остават наистина това, храните? Я да видя. Ама взех топката, така че... О, остават видях зелена. Да, остават. Пази се, бе! Брат, бе! Не знаеш, че ще ме блъска. Ще катастрофирам! Оле-ле, за малко! Още три ми остават. А мога ли да ям чужди? Да, зелената да я взема. Не, минаваш през чужите просто. Добре, има ли тъмно зелени? Але, катастрофа! Тука дрифт! Битва не, брат. Мале, чай, че дрифтвам много тежко. Респаунах се, умрях. Ай, то къде е било? Его той. Его и той. Това между другото е много трудно. Още две ни остават да изядем, за да зареди и края. Ето тук съм на зелената. Ко правиш, бе? Гледай, ко стана! Ама той и аз така дрифтвам. То това става неуправляемо. Не, защото си с една ръка трябва да го хванеш. То това знаеш какво е? Който събере първи, той нали е победител все едно. Добре, ама има ли значение с кой цвят съм или не? Не, по принцип той е нали за повече хора. Аз така го разбирам. И защото аз сега смених на жълто и не ми дава, аз бях на последното топче на зеленото. Я ми кажи, има ли някъде зелено? Няма как да няма. Чакай, че синьото не мога да изям. Ето, аз сега като изям още едно синьо, и все едно... Да, буквално е все едно да играе всеки също такова. Трябва със всеки един цвят да съберем максимум. Не, само с един цвят трябва. Еми аз смених на жълто вече от зеленото, на зеленото ми трябва една. Ето аз съм GG. Жълто да бъде. Печеля! Печелиш, аз смених три пъти нещата. Готово! Кози спечелил. Не ме интересува. Синьо е победител. Зеленото бях за една топка оставаща. Жълтата направих три. GG! Това беше супер ниво. Добре, щом на монстъра му хареса, значи нивото е било супер. Надявам се и на вас да ви е харесало, на мен лично ми беше адски интересно. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Бай-бай и до утре!